Привет отново на всички! Намираме се на 3 км от Капиновски манастир и тук в тази местност има още един стар римски мост, така наречен, който е строен около 1780 година от един български чорбаджия. Малко имахме съмнение, че няма да го намерим, но локацията в Google карти се оказа точна и ето го самия мост. Заслужаваше си посещението до тук. Да слезем долу до реката и да го разгледаме по-отблизо. И така, историята на този мост накратко. Чорбаджията Стоян явно е бил съдействал на османската власт тук. И понеже е вършил доста недобри неща за местното българско население, като вдигане на данъци на имоти и други такива неща, е бил съсечен, убит в едно съседно село пред църквата на селото. Преди това, знаейки за своите постъпки, дава пари за изграждането на този мост и с цел да откупи отчасти греховете си към местните хора, българи също като него. Но това остава все пак като историческо дело и памет от него и част от българската история, която не е толкова добре позната. Повечето хора ходят до Капиновски манастир, без да знаят, че тук в непосредствена близост има такъв стар мост. Опитваме се с Димо да намерим надписи, изписани на моста на старобългарски. Но за сега не успяваме. Трябва да го обиколим от всякъде. Стигам до горната част на моста. Дори и тук са почнали да никнат дървета. Доста е високо. 6-7 метра. Надписът на старобългарски мисля, че гласеше: "Споменавай, не кълни". Дано го намерим изписан на някои от камъните. Успяхме да намерим надписа. Там горе е пътя. Това е моста. Пресичате реката и идвате насам. И тук на тази отвесна плоска скала е изсечен този надпис на старобългарски, който ще го надпише точно как се превежда. Стоян Габрова. Минувайте, поминувайте, а не кълнете. Минувайте по моста, споменавайте без да кълнете. И тук има също няколко древни символа с християнски кръст. Поредната мисия е изпълнена. Отново сме доволни, че посетихме това древно място.
поемаме към колата. До нови срещи. Непосредствена близост до пътя и този воден каптаж. Отново планинска жива вода. Освежихме се и наобратно.